Куба те кара да се влюбиш. Човек не предполага колко престъпление на сърцето е готов да извърши, озовавайки се на острова на свободата. Море от хора, хасиенди, ухания и улици, от които трудно се намира изход. Срещи с усмихнати лица и шумни таксита. Лади и шевролети от 50-те години на 20 век се борят да пробият в този хаос от звуци. И всичко това на фона на кубинската музика, чието ритми се изливат от всеки отворен прозорец, врата и двор. От момента, в който се раждаме, кубинската музика е завинаги в кръвта ни. Винаги е с нас, защото, както се казва в Куба, ние се раждаме с горещо тяло. И ние винаги от съвсем малки слушаме традиционна кубинска музика, каквато е мамбото, ча-ча-ча, румба, гладалко. Обичаме всякакъв вид фолклорна музика и танц. За нас, кубинците, те са неизменна част от живота ни. Присъстват във всеки един момент от ежедневието ни. Всяка стъпка от нашия живот е като стъпка от традиционната кубинска музика. Музиката е част от ежедневието на кубинците. Тя сякаш извира от улицата, от страстта, с която хората в тази страна танцуват. Достатъчно е да се разходиш из Стара Хавана, за да попаднеш на място, където се свири и танцува, без значение кой ден е от седмицата или колко е часът. Развитието на кубинската музика е белязано от европейската музикална традиция на 20 век. Тя преминава през много и различни стилове, към които постепенно се добавят афрокубинските ритми и ударните инструменти. Тези музикални стилове оказват голямо влияние върху цялата латино музика и продължават да диктуват модата дори на съвременната поп-сцена. Това са тотално, генерално различни стилове в музиката, която, разбира се, научих по-късно, след като задълбах в тази сфера. Афрокубинската музика е тотално отделно течение и цяла планета от музика, различна от, бих казал, останалата латино музика, която включва Бразил, която също е отделно звено, но като цяло, ако говорим за салса в някакво общо понятие, имаме афрокубинска и имаме всичко останало, което е колумбийска, пуерториканска, Ню Йорк и така нататък. Афрокубинската е много основна. Мисля, че всъщност не мисля, от нея са започнали нещата. Значи как се случва? Робите, които са докарани в Карибите и Куба, което е най-големия остров, всъщност те донасят своята култура, своите инструменти и не знам дали са били най-музикалната нация, но най-бързо са развили този стил. Започват с дансон и чаранга, които са им най-ранните форми, които са премесени с испански, френски, португалски, така нататък колониални стилове музика. Този дансон и чаранга има една малка част от този стил, която се казва ча-ча, която е включена в дансона и в чарангата. Тази чача след това се развива в сон и сона всъщност е началото на тази салса, която е толкова развита и популярна в днешно време, но това тръгва всичкото от Куба. И всъщност преди пуерториканците, които в днешно време дърпат също много и може би вече в щатите пуерториканците дърпат по-напред салсата от кубинците, но 40-те, 50-те, 60-те години всъщност кубинските първи емигранти и музиканти от Куба, които отиват в щатите. Те са началото на салсата и те са прогресивното латино съсловие, вълна. Африканските корени на кубинската музика са все още живи. Те съпътстват живота на обикновените хора на острова. Señores, vamos a mandar. Si la mandarina manda, todo el mundo va a comprarle. Ven a comprar mandarina, ven a comprar. Fidel le dijo a Raúl, comiendo una mandarina. Raúl
bien se camina, cómprame la mandarina, vamos a mandar, mandarina, vamos a mandar. Si me compra mandarina, mira que bien tú caminas, cómprame la mandarina, mandarina va a mandar, caballero, vamos a mandar, mandarina vamos a mandar, vamos a mandar, mandarina vamos a mandar, ya. Hasta ahí. Афрокубинската религиозна музика е свързана с сантерия, най-разпространената афрокубинска религия, микс между юруба духовност и католицизъм. Традиционната кубинска музика идва от нашите корени, от кубинския фолклор, от афрокубинския фолклор. И от този момент нататък, как да кажа, традиционната кубинска музика продължава африканските корени на нашите предци. Тя е резултат от тази афрокубинска смесица. Трудно ми е да го обясня. Тя е резултат от тази афрокубинска смесица, която е залегнала в основата на цялата музикална култура на кубинския фолклор. Това е музиката на нашите предци. Румба, ча-ча. Оттам тръгва всичко. Най-популярните кубински музикални стилове са салса, синко, румба, мамбо и ча-ча. Инструментите, които се използват са клавес, маракас, гуиро, палец пиано и колбел, както и различните барабани, включително бонгос и конга. Един от най-популярните стилове, салса, се разделя на различни подвидове. Канцон или в превод песен се нарича кънтри музиката на Куба. Стилът е повлиян също от испанските ритми. Румбата, например, може да се каже, че е традиционна музика за нас, кубинците. Някак си ни подхожда. Танцува се повече на карнавали, на всякакви празници, изпълнява се на концерти. За разлика от българите, които танцуват по двойки, ние предпочитаме да танцуваме самостоятелно. Ние обичаме да се забавляваме и винаги, когато имаме възможност, танцуваме румба и гуадаланко. Гуадаланко е също важна част от традиционната кубинска музика, а румбата е в кръвта ни. Нейното присъствие се усеща във всички останали музикални стилове, като салса и ча-ча-ча. Има нещо магическо в движението на телата на кубинците.
За тях танцът е споделяне, приятелство, искрено общуване, което заличава възрастови и социални граници, обезмисля расовите предразсъдъци.